Насочва се към пола. Стилно. 180 бексайд. Човек. Switch. Back row revert. Страшен контрол има, брат. Много е кеф. Backflip на бокса. Браво! Марто Флекс! Натръсти към бокса. Бексайд 3, 81, фронтсайд 3. Влиза. Натъхал се е малкия, кеф е. Влиза в басейна. Бексайд единичка. И свич фронтсайд 5 от кика. Ах, не му стигна. Дръж ги! Последна обиколка. Свич към бокса. Стилно влизане с фронтсайд единица с грабче. И свич рали крип. Намокри се и Криси, той пуска кръв. Таман ще кажа, ей, таман излезна сух. Последна дължина за младия шампион. Оверол с бексайд 3 от бокса. И да приготви за финиш.